Така, какво става, хора? Аз съм Рос и днес ще поиграем малко на Clash Royale. Мъничко, естествено, ще ви покажа един реплей също така на една много интересна битка, да видите силата на дека ми, когато моят опонент действа глупаво. Така. Пека, сега той ще я пусне. И аз пускам веднага Уича и прекрасният Уизард. По този начин му елиминирам скелетите и така нататък. А той естествено с голямата пека стигнем до кулата, ще я фрасне един път и сега пааат, както виждате. И в същото време обаче пускам за трейда, пускам скелетен арми и както виждате умрям и джайнт скелетена, обаче от тук нататък си имам фриз и вижте сега каква двойна атака ще направя с фриза, много бърза битка между другото. И общо взето стане ли така, той си използва стрелито, малко по-много прецака работата всъщност. Мога да използвам сега фриза и да му набия яко демидж по кулата, обаче аре, трябва да си заслужаваш според мен. Нека да използваме скелетен арми, макар че не от най-удачните работи. Даже сега ако използвам фриз, момент, има ли смисъл? Да, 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 спри, спри, а така. Просто удрете по кулата, е това е. Така, хора, сега трябва да си заслужаваш, както виждате. Сега обаче аз му пускам Giant Skeleton, по този начин ще му убия атаката, ако няма торнадо. Ако има торнадо, в момента много ще ме прецака. И сега, естествено, ще сложа Уича за защита и трябва по някакъв начин да го задържа там, където е в момента. Хайде, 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 добре.
така ще му умре Witcher, обаче кулата ще ми остане непокътната, така че, както ви казах, много добре. Трябва по някакъв начин така да го полкна, докато стане двойна еликсира. Сега ще се опитам да му отвлека вниманието. Опа! Това не го очаквах. Oh, fucking shit. Така, тук нещата обаче не станаха добре, но в крайна сметка казах ви, че силата на моя дек е след като стане двойна еликсир, обаче трябваше да го запазя, нали? Така, ще пустим балона, сега ще почна да изграждам една атака. Оф, ти е баваш ли се, бе, човек? Нека да го върнем този Giant Skeleton, ще запазя фриза. Ето за... е тук. Така. И както ви казах, много е важно, сега балона ми ще направи, нищо няма да направи човек, ей, тук ще загубя обаче, заради тази глупава грешка, която направих с Skeleton Army в началото, виждате ли, аз се знаех, че до някъде това ще е грешка и от тук нататък, за жалост, малко не виждам точно как ще натралците, нека само Wizard да не ми умира, добре, така, балона пое малко демидж и за жалост хора ще загубя. Както ви казах, грешката беше Skeleton Army, която пуснах на гоблините. И за жалост падам. Едно-едно. Ще изграем естествено още една битка, преди да отворим и клан честа. Няма да реже нищо спокойно. В смисъл, няма да казвам само победи или някакви такива работи. Така, я само да видя нещо. Поезена, къде е поезена? А, ето е поезена. Така, 57 демидж, 23. То колко секунди е това? 8 секунди по 5, 400 демидж прави, така ли? А пък на курите ще прави 8 по 2, 160. Малко са на 170. Добре. Ами... ще мога да се апгрейдна минионите, но често казано, аз това, за което в момента правя, е да събирам за фурна. Тъй като искам да стана на 8-мо ниво, защото тея ги убива веднага кулата, а пък не може да стане полка по този начин. Тоест, двете топки, които издрисква тази прекрасна фурна, ги убива кулата, пък на мен ми трябва нещо, с което... А, между другото, храм честа ми е активен. Това, което ми трябва на мен, е просто да... А, 7-мо ниво, супер. Good luck тогава. Трябва ми... поне едната да се удря в кулата, защото да има така непрекъснат полк и сега виждате, нямам карти човек за началото. Нека да... е така ще направим. Хем лек полк на кулата му и така му ще му умре. Прекрасния Wizard. Така, нека да сложим защита Wizard-а. Те ще вземат малко кръв, ама... така да, хелт на кулата. Така. О, той също го направи човек. Оф, и аз имах гоблини между другото. Майка ти долна. Така, сега въпросът е, искам да го разсея. Искам да го разсея от тая кула. Ще си използвам комбинацията от Уича и Giant Skeleton-а. Като е хубаво. А, така, мисля, че тук сгреши той. Мисля, че сгреши, защото... о. Така, е така ще направим нещата. Фриза между другото е много OP понякога, много може да ви помогне. И така, кулата му е моя, заслужаваш се, само трябва да пазя еликсир. Нека да направим ето е така, за да му отслаби малко и дракона. Не успяхме да го задържим достатъчно, но мисля, че си заслужаваш, какво мислите? Мисля, че добре му разбих кулата тука и сега мисля, че това ще е много бързо, а така. И сега, между другото, моята най-честа грешка, когато поема вече една кула, е, че не почвам да се защитавам, докато дойде двойна еликсира, ми се стоя с... пробвам се веднага да направя нова атака, което не е правилно. Е, сега, например, бих пуснал балона вдясно. И е въпросът дали бих трейднал по този начин. Но това, което ще направя е да му лърна прекрасно този Giant Skeleton. Сега имам достатъчно възможност тук да се възползвам. Така. За жалост обаче видяхте какво се случи с кулата ми, но... О, фак! Не бе, човек! Майко, как го върза тук? С една стотна по-късно се забавих и сега нещата стават лоши, защото... О, фак.
защото той има гоблина. И сега ще ги хвърли, между другото. Така, ще пусна балона. Вижте къде мога да пусна, между другото. Там. Така. И няма ги цели. Фак, окей, оцели ги. Добре, ами толкова често казвам, хора, тук нещата малко се объркаха заради балона. Аз ви казах, човек, ей, това са ми най-тъпите грешки. Заради балона сега ще стане една улялия. О, хора, мисля, че тук го загубих. Не успея ли по някакъв начин... Ах, добре. Така, скелетен армия за защита. Това ще е хикс, между другото. Освен ако той пич не изкара малко повече късмет от необходимото. И сега, между другото... Ей, човек! Ей, затова мраза понякога играта, но някак. Така. Сега ще пусне фаербол. А, не, няма да пусне фаербол. Естествено, че няма да пуснеш фаербол, моето момче. Но ще си пусне, както се знаех, гоблините. Сега не би трябвало да ми удрят кулата и това хикче. Ега ти победа, хикс. Да, тя победата ми е една. Това ме е кофтето на моя дек, е, че нали, няма... Не съм го мислил някакви тактики да правя там, някакви сужнати, простоти. Просто го направих, защото ме кефят съответните единици. Тоест аз играя нали, директно и само за кеф. Тоест не играя за нещо друго. Така, нека да направим още една битка и мисля да приключа за днес. Девето ниво, като видя девето ниво и направо се отчаявам. Защото кулите им блъскат доста повече, отколкото моята кула, например. Нямам с какво да тръгна, освен уича. Нека да го разсея малко. А, как не го видя, човек? Ма то много тъпо така, бе, човек. Те не го видя. Е, как го е? О, това беше много брутален демидж. Много брутален дамейдж. Така. Въпросът е, сега какво ще правим? Той имаше ли уизард? Аз не се сещам. Друга от комбинациите, която... Други от комбинациите... О, фак. Така, тук обаче нека да не стигат. Тоест, те си му ги... О, фиг ги клонира. Е, много. Е, ма ти писа тези карти, де ти имаше. Бах ти гадния човек. Така. Също така се чуя дали да трейдвам. Нямам представа. По принцип миния на хорда е много силна карта, обаче ако не си постави нещо сега, аре. Рискувам сега. Еми. Рискувах. Въпреки, че трейда не беше чак толкова зле, както виждате. Тъй като в момента му взех доста и му е доста така. Въпросът е обаче той къде ще атакува. Той сам мене ще изчака. Сега ще видите. Аз много добре ги разбирам работи как щат. Сега ще пусне нещо от дясно. А, добре. Мислех, че ще пуснеш нещо от дясно, е мой. Така, нека да пуснем балончето тогава. Но мисля на балона. Смисъл, балона е много силна карта. Обаче, хора... А, така. И направих грешка. И сега ще ги задържа тук. И бам! Ето така се прави. О, стига бе, човек, още ли имаш? И кулата ми отиде. За жалост двете кули ми отидоха. Обаче сме на двойния еликсир. Сега въпрос е какво ще направим. Е сега чудесно се получи с рейджа ми жулото. Много голяма грешка направи тук той. Само че... Нека да го разсе... Оф! Няма човек, много ранна грешка направих. Нека да ги фризнем. Защото... Така. Нещата станаха много грозни. Ще ги оставя така. И това ли е края? И това е края. Добре, хора, сега ще отворим клан честа. Сори наистина, че е така, но... по принцип, доста повече победи имам, докато не снимам. Това между другото е винаги така, де. Винаги, когато не снимате... се съсредоточавате така нататък. Добре, да го направим така, още дам да изиграем или
Така, 1200. Имаме си бомбърче. Окей, Elite Barbarians. Canon. Battle Ram. Супер. И Mirror. Оу! Оу! Легендарна карта, човек! О, боже, Graveyard! О, боже, господи! Добре. Добре. Та колко струва? Нека да видим колко струва Graveyard-а. Да видя. Струва само 5? Вау. Значи това е първата легендарна, обаче трябва да се пренастроя дека, нека да апгрейднем и прекрасните ни миниани, които ще станат доста по-опи вече. И аре, последно правим Graveyard-а, може би ще го оставя за следващия път. Но с какво мога да го заменя е въпроса. Преди имах един дек, който бе, според мен струваше доста повече, смисъл нямах Fireball, а пък в същото време имах Goblin Barrel и доста лесно побеждавах с него. Сега обаче реших да взема Fireball, тъй като също мен доста го използваха. Обаче аз не го използвам толкова. Така, нека да видим дали ще бием Алесандрото. Така, ще трейдваме моето момче. Блъска е по моята кула. Оу, само че той е доста... Така, тук Уизард да ми отива. Така, той има достатъчно. Яка да пуснем Skeleton Army. Той е зап, човек. Той е зап. Мисля, че Skeleton Army е добра карта, обаче... Да. Понякога просто... Така, тук нямаш нужда от Witch. Но пък от друга страна, мисля, че ще го поразсея малко. Освен... Ако е по-глупав, да. Ако не е глупав, ще се пусне веднага. Глупав е малко. Сега чак толкова с нищо нямаш да му се случи. Така. Та-та, виждате какви грешки правя. Аз после на клипа, ако гледам, ще видя точно кога съм ги направил. Но то се личи. Прекалено много бързам. Искам много бързо да побеждавам. Правим сега така. Оп. Те го фокуснаха в него. Николата. Забавих се малко с фриза. Сега това пич отива там. Обаче... Така, кулата ми отиде. И отново имаше Skeleton Army. Е, бати, той всичко има кънтър на мене, човек. Е, гати работата. Защото сега и балона не мога да си пусна. Смисъл, няма смисъл. Така. Ами това, което ще направя между другото, в такива ситуации, когато съм попадал, не че мисля много трезво в момента. Така, сега ще имаш зап, нали? Така че трябва да пуснем вещицата задължително. Ето, как се знаех. В такива случаи атакувам лявата кула, защото дясната ми да не я пипа. Понякога те просто не разбират. И сега пускам тая комбинация, оставям го да бие сега така. Заледяваме всичко тука. Ох, успях. Добре. Хайде бе, човек, хайде бе. Още път удари, бе. Как няма да удариш? Така, взехме му кулата. Не, добре, така. Сега... Пускаме нещата тука. Той има зап, естествено. Продължава да ми обработва кулата. Аз на своя му ще си пусна балончето. Знам какво си е, хора. Не си мислете, че не знам. Ще има един хубав зап. Така. Сега малко повече трябва да помисля за защитата. Избутах го без да искам. Така, той ще умре сега. Човек, не бях готов. Въобще не гледах на там. Въпросът е сега. Сега ако няма с кого да ми отвърне... Аре бе човек, вземи му тая шибана кула, бе човек. Вземи я, брат. Айде, една победа за... За края, между другото имах една битка, в която той ми взе двете кули, остави ми кулата, смисъл... Остави ми и главната кула на 1000 и го убих между 3 на 2. Направо и гати обрата беше. Така, ами ако искате още клипове на Clash Royale, просто пишете. Аз с удоволствие даже ще пробвам и легендарната карта, която ми е първа и...
така. Ще се видим следващите клип, хора. Надявам се този да ви харесал. До тогава и бъдете здрави.